Завървате ме да разбърквам салатата, с която смятам да поднеса една стилистическа класика, която приготвихме вкъщи. Това е русенско варено. Може би много хора не знаят какво е от по-малото поколение, но ако сте на малко по-сериозна възраст, значи все някога сте ходили на бригада или се е налагало да дадете русенско варено или пък сте били в казармата. Ние сме Безрукова и днес ще ви покажем тази, не бих я нарекла традиционна българска, но все пак рецепта за традиционно българско ястие от далечното ни минало. Останете с нас, защото започваме. В тази ретро рецепта правиме домашно русенско варено. Сега вие може да сложите всякакви подправки, но по принцип едно време, когато сте го правили това нещо, просто сте слагали една чайна лъжица сол, една чайна лъжичка непълна черен пипер на около 400 грама кайма, защото толкова ще бъде моят буркан. Каймата задължително трябва да има повече мазнина, за да се получи този ефект, който, ако сте яли някога въобще русенско варено, нали, си го спомняте. Т.е. да има едно желирване и да има една мазнина, която предпазва после буркана от бомбаж. Тъй като ние в момента не искаме да правим зимнина, ние ще го направим просто за да си спомним вкуса на русенското варено. Съвременните консерви се слагат много консерванти, специална нитридна сол и така нататък. Всичко това е с цел продукта да изглежда по-добре и най-вече да може да се съхранява по-дълго, защото знаете, че консервите от 2 до 5 години могат да се съхраняват. Но на нас това нещо не ни трябва. Трябва да вземете буркан, по възможност такъв, който да няма ръб. Виждате ли, тук няма никакъв ръб. Ръба отвънка, а отвътре буркан е абсолютно прав. Така по-лесно ще извадим накрая месото от него и ще бъде по-красиво, разбира се. И трябва да го натъпчете, колкото и трудно да е това. Той трябва да се натъпче, да няма никакъв въздух. Тоест натиските, за да не остане никакъв въздух. И защо тази идея за ретро рецептите и за вкуса от така нареченото наше детство, хрумна на съпруга ми, и ние нямаме опит в това. Сега виждам, че отдолу останал въздух и ще трябва да го извада по някакъв начин. Ако трябва, вземете една лъжица и огледайте добре буркана. Ето, запечатахме нашето експериментално русенско варено. Запечатахме го в буркана. Не сме прегъвали капачката или както правят хората така с нож, защото, пак ви казвам, ние няма да го запазваме за дълго време, ще го отворим буквално след като изстине. Сега го слагаме в една тенджера, заливаме с вода, тъй като правя само едно бурканче и то е малко високо, тенджера нямам точно такава. Умишлено сложих отвътре хавлия, за да не се клати напред-назад. Варенето дали ще е час и половина, 2 или 3 часа, според мен няма да се отрази особено, ако няма да го съхранявате дълго време. Ето така изглежда нашият буркан, след като се вари от 2 часа след завирането. И сега ще го извадим и ще го сложим с капачката надолу, за да може да се охлади. След това ще ви покажем какво се е получило. Предния ден, след като го направихме, го обърнахме и в резултат на което, погледнете отгоре, се е събрало желираната част. Разбира се, тази мазнина е излишна, затова ще оберем. Русенското варено е вкусно както студено, така и топло, така че можете да го стоплите, а може и да го сервирате така. Аз ще го сервирам за предястие с зелена салата. И сега ще го разрежам. Преди много години, когато нямаше редовно месо по магазините, много често така разрязахме консервите от русенско варено, след което ги панирахме с яйца и ги поднасяхме като предястие. Беше доста често се случваше това. Този желиран сок е много вкусен, така че не го изхвърляйте, той е прекрасен за ядене. Изглежда съвършено, ние вече опитахме една порция и на вкус наистина е прекрасно. Така че ако ви гони носталгията по миналото, по социалистическите консерви, можете да си приготвите бързо и лесно вкъщи. Надявам се тази рецепта да е била интересна за вас. Ако това е така, не забравяйте да се абонирате за нашия канал и да приготвите това вкусно ястие вкъщи. Ние сме Безрукова, благодарим ви, че бяхте с нас.